Здравейте, мой сервайн! Вие сте в 6-ти епизод на Сиегиус. В миналия епизод, когато се опитахме да се бием, загубихме. Но сега Сега ще се бием тук. Искам само да разгледам статистиките. Добре, повечето имат 0, почти 0 атака. Това е гадост. Така, добре, аз ще изчакам първо за малко парички. Но те започнаха. Така, първият им е миньор, значи първият ми е такъв конник. И втори миньор. Конят ще ми умре. Не успя. Остана една жестичка здраве. 2, айде. Миньори, елате. Не го убивайте! Вие... Извинете, че смъркам, така му съм леко настинал. Видяхте какво се случва, ако сте гледали миналия клип. Така. Добре, сега трябва да ги задържа. За да излезнат дефендорите. Защото иначе ще умра. Отново. Аз не искам това да се случва. Сигурно и вие не искате. Демет! Хайде, стрелци! Аз го убих. Но тук вече не ми харесва как се получиха нещата. Бум! По горилата! Горилите на викингите, като стигнем, се отключват чак на предпоследното ниво. За жалост. Така, добре. Така, Healer. Това са тези, които лекуват. Ще умра. Да. Ще умра. Може и да не умра. Не. Ще умра. Хайде. Добре, за сега нещата горе-долу се развиват добре. Хайде, атка.
Така. Добре, ето отключихме и тези. Горили! Уха! Вижте каква армия тук се развива. О, да! Бях забравил за това. Вече имаме такива стрелци и защитници. И такива. Добре, вече имаме всичките. Тримата и следващите са ето тези. Копие хвърлячите. О, да! Вече се пускат и огнени стрелци. Моите любими Fire Archers. О, да! О, да! Останаха само ето тези. Да се портнат. Вижте каква армия тук имаме. Такива. Всякакви имаме ли. Само конници ни останаха. Но те имат от всичките, да. Айде, вече имаме всичките. И конници дори. Уха! Вижте какво се получава. Какво стана? Айде, почти победихме. Вижте, вече сами излизат. И почти сме ги победили. Не чак почти, но...
почти победихме. Аз ще започна да си пускам ето такива. Защото и аз все пак трябва да пускам. Така ще умра. Не знам дали ще стигнат до мен, но за всеки случай няма да рискувам. Какъвто по принцип съм. Каквото по принцип правя. Да, аз рискувам. Така. Хайде, хайде! Още малко! Убийте ги до 5 минути! Добре, и това беше нашата последна битка с викингите! Вижте сега! Това Finish the Fight. Вижте сега! Camping, New Game. Вече можем да се бием и с тях. А пък последно ще се бием тук. Добре, това беше 6-ти епизод на Сиегиус. Вие бяхте с Марто 51. Лайквайте клиповете ми, абонирайте се към мен и оставяйте коментари. Довиждане!